Здравейте, аз съм Марията Насова. Аз съм Боряна Димитрова. И сега ще покажем как се прави селфи. Моля, гледайте. Това ще служи като за телефон. А за Боряна ще е това. И така, аз показвам. И така. И така се прави селфи в моя начин, а понабряна. И така се прави селфи в моя начин. И добре. И така, сега ще направим интервю с... Не, всъщност, като се замисля, ще направим интервю за мръсния и нечист крем в кутийките на Нивея. Следващия репортаж.